определено труден матч на фона на първия кръг, който играхме с отбора на Верея. Там не можем да сравняваме начало на първенството и как бихме играли. Днеска беше момент, в който трябваше да затвърдим добрата подготовка, която направим и да победим. Труден матч, труден отбор. Нямаше много футбол, но аз вече съм на годинки така и опита, може би да, изигра своята роля. Само да кажем, колко положение и колко гола именно от този ъгъл тук от дясната страна, от южната страна на стадиона? Ами вече може би са 5, доколкото си спомням, но явно ми върви. Тренираш ли това за очно положение? Ми, не бих казал, по-скоро лично мой усет. Радостно е, че успяхме така да победим коравия отбор на Ямбол. И така важното е, както отбелязахте, че не допускаме втори поред матч гол. Ще се стремим така тази серия да опитаме да я удължим. По-дълго време така да не допуснем гол. Така предстои ни матч с Загорец за аматьорската купа и може би някои момчета, които имат по-малко игрови минути, може и да получат шанс. Смело гледаме напред, поставили сме си вътре високи цели и се надявам да сме максимално високо в класирането на края на сезона. Труден матч беше срещу неприятен съперник, но важното е, че не се изнервяхме, останахме спокойни, въпреки че първото по време не можахме да открием резултата, но второто по време се получиха нещата добре. Малко нерви първото по време, не малко, доста нерви. Да. Ами неприятен съперник, както казах, бави играта, гледа така колкото може да лежат по терена и с други приеми, неприятно, но важното е, че второто по време дигнахме темпото и тия неща не минаха. Отиваме на мача в среда с Нова Загора, на стадион Локомотив Стара Загора с самочувствие, с 2 победи, надявам се сега 3-та победа, суха мрежа съответно и 10-0 голова разлика за нас. Да, надявам се, нали, срещу този съперник, статистиката го показва, че играем добре, успешно, надявам се и в среда да се вземе мача. Радвам се, че и днеска и феновете зарадвахме, Ямбол са стабилни в групата, така че радостно е, че победихме. След няколко дни в среда станем Локомотив в Стара Загора. Да поканим феновете от Казанлък, които имат желание да дойдат на матч с Нова Загора за купата при аматьорите. Абсолютно да, всички знаят, когато Розите спечелиха купата, какъв празник беше за града. Това е една малка стъпка, но изключително важна към тая посока. Заслужена победа, тотална доминация на отбора Ямбол. Мисля, че даже не стигнаха до вратата ни. И заслужена победа накрая. Имаше твои пропуски. На какво отдаваш първите 45 минути? Малко по-нервна игра като че ли? Ами да, отбора на Ямбол малко по-изнерви. Обстановката с това лежание, поне 10 минути лежаха, но няма значение. Важното е, че събрахме и победихме. Сряда е хубав, интересен двобой. Нова Загора не са в такава ситуация, че да имат амбиции според мен. След тези загуби, които направиха, каква ни е амбицията за матча за аматьорската футболна лига? Нова Загора си е добър отбор. Винаги са били началото. Излизаме за победа и искаме да продължим, също и за аматьорството.